Здравейте, от известно време тествам ето този робот прахосмокачка на Dreamy, новия X60 Ultra Complete, който беше представен наскоро и вече е наличен, разбира се, в България. Набързо да ви представя какво предлага. Това е станцията за обслужване, която включва отходна вода, чиста вода за почистване на моповете. Тук отдолу е самия робот в базовата станция, а тук в този панел е поставена турбичката за прах, а пък тук е препаратът за почистване, както има и специален за домашни любимци. И така, нека да го пуснем в действие. Start cleaning. Самия робот с бутони за бързо управление, връщане към докинга и започване на почистване или изключване, като този модул тук се повдига при работа на робота. Ето тук е контейнерът за отпадъци, който след това се изпразва в базовата станция. И да погледнем какво има отдолу. Два мопа, които се въртят и се почистват също в базовата станция. Основните четки, малката четка за ъгли, а това е системата за придвижване, която позволява дори изкачване и на прагове, което е голям плюс за този модел. Има, разбира се, и множество сензори около цялата конструкция, като, разбира се, най-важният е навигационният, който излиза от този модул тук.